И ето го и анализа на седмицата. Гледайте го сега и после го гледайте, когато планирате следващата седмица. Това, което правя, е да огледам първо, естествено, финансовата цел, докъде съм стигнала. Това вече горе-долу ще ви е ясно, тъй като всеки ден ще сте го попълвали. Както казахме, пишем го тук веднъж и тук всеки ден накрая още веднъж. Ако чак толкова не искате да преписвате, пишете си го само тук и накрая направете сумата за седмицата. И си я прехвалете тук, да кажем. В тази седмица 2500 лева ни е била целта. Реализирания оборот ни е 2584, което идва тук от сумите, които са, виждате ли? Ето тези суми, които са били за всеки ден. Тоест, това означава, че разликата е 84 лева в повече. Успяла съм да постигна оборот 84 лева повече. И си го отцветявам в зеленко, за да видя, после като връщате да анализирате месеца и като преглеждате тези седмици, ще видите горе-долу как вървите, дали някоя седмица е компенсирала друга. Това е много важно да ви кажа, че ако не постигнете целта в тази седмица, това не означава, че няма да наваксате в следващата. Това не означава, че всяка седмица трябва да ви е точно по 2500 и трябва да се бичувате за това, че не сте го постигнали. Просто в следващата седмица предвидете, че трябва да компенсирате и тази разлика. След това отиваме да видим. Наистина ли гел-лака плюс декорации ми беше моят топ продукт? Какво реализирах от него? Можете във вашият appointment book или в графика ви, каквото си следите, когато дадете част на някой, който ще е за гел, да си го отбелязате в друг цвят, за да можете после по-лесно да преброите нещата. Също можете и тук в деня, да кажем тук 800 лева са приходите, и от тях 345, да кажем, сами от гела, от топ продукта. Ако искате да ви е подготвено, по-лесничко да си отчетете седмицата после. Да, примерно гел-лака наистина ми е бил топ продукта, но от 1500 цел съм постигнал 1418. Това пак ще си измислени цифри, просто с демонстрационна цел и съм 82 лева по-малко. Нищо, че съм 82 лева по-малко, аз съм си постигнала седмичния оборот и то съм го надминала. Тук може да се окаже, че не е бил точно този продукт, който сте си мислили, че ще бъде интересният продукт и така започвате да си насочвате вниманието и да си познавате много повече вашите клиенти. Започвате да виждате цикличността, в кой период, какво се търси. Когато планирате, примерно сега планираме май тази година, когато планираме май следващата година, ние ще отворим да видим какво е било тук актуално, какво сме предлагали, какво се е получило добре. Също е добре да си анализирате, ако сте направили някаква реклама и тя се е получила добре, някаква колаборация, нещо, което е подействало за вас, да си го запишете задължително и да продължавате да ровите там и да го правите още по-добро и още по-добро. Първото нещо, което правя при анализа е да видя какво се случва с финансовата ми цел. Тук, ако трябва нещо да си отбележа, нещо, ако не е проработило, нещо, ако трябва да му вдигна цената или да му я намаля, някакви важни наблюдения, просто си ги написвам извод и си го подчертавам, за да мога сега, когато след анализа ще започна да планирам следващата седмица, обикновено аз така правя в неделя, анализирам предната седмица и планирам следващата, да го имам едно на ум и да подобрявам нещата в следващата седмица. След това минавам и виждам кои от задачите ми са били изпълнени и кои ще трябва да мигрирам. Това, което съм изпълнила, аз още тогава съм си го отбелязала като изпълнено, а това, което ще мигрирам, му слагам една стрелка, т.е. отива за следващата седмица, защото не съм успяла и пак е окей. После преминавам при отчета на седмица. Тази седмица успях и не успях съответно. Успях, върнах 3 стари клиенти. Снимах за канала, ваучерите са готови. Тоест отчитам си пред мен и си създавам програма. Аз успявам, аз свършвам всичко, което ми е важно, което си поставя като задача, го свършвам. Какво не успях да направя? Не успях да запиша идеите за разпространение на видеата. И какво ще направя по този повод? Ами просто ще си го прехвърля в следващата седмица или ще видя защо не съм успяла. Нямам ли идеи? Някой може ли да ми помогне? Какво мога да направя, за да изпълня тази стъпка? След това тук си отбелязвам също, което ми е изпълнено, както казахме, с някакъв цвят, с звездичка, с каквото искате. Това също продължават тези задачи. Тук си отбелязвам как оценявам моята седмица. Тук са 10 звездички, аз съм си оценила на 10 и понеже тук долу имаме също как оценявам седмица, т.е. да следим две неща. Тук следя как се е представил екипа, как оценявам седмицата по отношение на това
как се е представил екипа. Ако не съм доволна, защо не съм доволна, какво мога да направя, не съм изяснила точно какво искам от тях ли, те ли не са, трябва да ги запиша на някакво обучение, те ли не са ме разбрали, какво мога да направя, ще се срещаме ли с екипа, да видя какво им е попречило да изпълнят задачите си, които съм им поставила в тази седмица. Моето представяне си ги оценявам на максимум. Ако не е на максимум, защо? Но пак казвам, и ще ви натъртвам на това много пъти. Не е идеята да се самонаказваме или самобичуваме. Ето, ти пак сега отлагаш нещата, ти пак свърши на хората работата, твоята не и други от този род. Моето представяне, защо не беше на макс? Не се чувствах добре, енергията ми не беше добре, скарах се с партньора, случи се така, че излязаха много други неща, бях разфокусирана, дойдоха ми гости, много често ме прекъсваха. Просто си признайте какво се случва, за да може да промените нещата. Ако е била енергията, как да направя така, че да си увелича енергията, защо ми се спеше толкова много? Витамини ли ще пия? Движенията ли ще увелича? Ще си лягам по-рано ли? Просто на момента идеята е да коригирате нещата, да коригирате това, което пречи, да разберем модела, какъв е, който ни пречи и да го променим. Това е най-важното нещо в тази стъпка. Не толкова да си отсветим звездичките, и да си казва, или да се хвалим, или да не сме недоволни отново със себе си. Защо ги отсветявам аз тези звички? Естествено, че не е задължително. Може да си изберете. Ето така, примерно, на 3 се оценявам. Или на 6, както искате да си ги отбележите. Но аз използвам момента, докато си ги отсветявам, да си мисля по моето представяне, как се представих, кое ми беше добре, кое мога да подобря. Просто това е още един момент, в който вкарвате подсъзнанието в действие, защото и съзнанието, т.е. те работят заедно, като съзнанието малко се разсейва от отсветяването, т.е. то е заето с нещо и така позволяваме да изкара подсъзнанието и програми, които ни пречат, и ограничения, и неща, които да излязат по-дълбоки всъщност изводи. Как ще се наградя, когато постигна целта? Това го правим, пропуснах да ви го кажа, още когато планираме, ще отида на фитнес, примерно. Или ще си купя ново червило. Или ще си взема един ден почивка, каквото искате. Ако сте свършили прекалено много работа тук в тази седмица и супер важни неща сте постигнали за бизнеса, които ви постигате ръст, да кажем, колкото за един месец, може да си позволите в следващата седмица да 2 дни да отидете някъде на почивка, примерно. Всичко зависи от вас. И след като анализираме какво сме направили добре, какво не сме успели, какво сме постигнали като печалби, обороти, какво останало не е свършено и трябва да го прехвърлим в другата седмица, прехвърляме и започваме планирането на седмицата от начало. Тоест, ако планираме следващата седмица, да кажем днес сме 7 май и отчитам тази седмица и ще планирам тази, виждам си новите задачки отново, виждам си фиксираните часове, в които ще съм заета и всичко от начало започвам да прехвърлям по познатият вече начин. Гарантирам ви, че планирана по този начин седмицата първо ще ви е по-спокойна, второ, винаги ще сте в скоростта, която трябва, винаги ще сте на пътя си, винаги ще сте свършили това, което е трябвало да свършите, за да може след това да си продължите задачите. Стресът ви ще е по-малко, ще знаете какво правите, ще сте си освободили главата от нещата, които ще се свършат примерно в тази седмица. Защо да ги мисля аз още от сега, когато имам тези? Мога да си ги поглеждам, ако имам време, мога да си взема и някой от тях, но съм преценила, че това е абсолютно достатъчно. И така, това беше последното ни видео от планиране на седмицата. Очаквам от вас да ми кажете, първо, ако имате въпроси, да си ги задавате, без никакво притеснение. Ако нещо по-сложно или нещо не съм обяснила, ще ви запиша и друго видео. Може да си направим и лайв за въпроси, ако искате, но чакам да ми се хвалите. Ако не намирате ефект от планирането по този начин на вашата седмица, препоръчвам да изгледате отново видеята и явно нещо не правите както трябва, или пък просто да ми пишете и да ви помогна. Дори в началото нещата да не ви се получат перфектно, пак ще са по-добре от това, което правите по-настоящем, ако не планирате седмицата си. Не знаете какво ви очаква в цялата седмица за вашия бизнес, а просто сте се оставили по течението и каквото дойде, гасим пожара и продължаваме нататък. Благодаря ви, че бяхме заедно. Много, много успешен бизнес ви пожелавам.